Кажете. Здравейте. Добре дошъл. Как сте? Това е последното, което ви интересува аз как съм. Така че дай нататък. Никога за заплати толкова пари не е отделян, колкото са доходите в момент. Да, недостатъчни си, и моите не са достатъчни. На никой не са му достатъчни. Ако седнеш на милиардер да отидете да питате, ще ви кажа, искам още да получа. Поне ме питахте как съм. Ако се имам, мога да завърша. Айде, не го завършвам. С три мога да мина, но богословие мога да изкарам вече. Добре. Кметовете искате, сега видяхте владиката, изпращаме, викам, много те обичам, но с 162 000 много повече ще те обичам, защото трябва да направим църквата. Благодаря ти за това, нали, днеска те обичаме, но още малко искаме да те обичаме, дай до края на годината го направим. И вие, предполагам, също бихте получили по-големи заплати, ако ви предложат в BTV или в канала, но бихте, нали? Ако ви питам насаме, оценявате ли си това, че сега седите в жегата? Казвате, не, искаме повече, но толкова има, толкова има бюджет. Ние няма да излизаме отпуска, понеже ме питахте. Не съм излизал никога отпуска, когато съм бил премиер или главен секретар или кмет последните 17 години. Така че сме там и съм готов да работя. От 100 години няма църква в Бяла. Защото сме направили църквата, парка. Ето към магарето пасеше, точно си го спомням. И помолих, понеже като идвах да го гледам терена, е това магаренце беше тук. Ето го там. Как изглежда сега, за 2 години? Ами тя е страстна коалиция. Това са събрани всички войводи на едно место. И то аз, деца вика, не мога да се направя на войвода от тях. Но като се съберат, нали, да, това е малко, българина е такъв. А сега 162 000 съм искали да довършиме как се казваше, само че последната? Всяки святих. Може би до края на годината ще направим и не. Патрулни двойки от горски, граничари, полицаи съм изпратил да може да се опитаме да предвърдим шапа и по свинете. Така че, или чумът, значи, няма значение как се казва, важното, че е проблем голям. Да не преговарям. Онзи ден взеха единодушно решение, че трябва да преговарям, защото глобите са над 300 милиона евро. Така че и парламента по някой път си променя на 360 градуса, но това се прави навсякъде. И съм добре. И няма да почивате. Министър Ананиев. Да, къде ще почивате? Ще ме търсили. Пак ще напишат, че е твой некъде. Ама знаете ли как се казва? Борис. На вас се го кръстили. Е, на дядо му, значи. Отивам си, защото... Какво ще чуя, аз не знам. Довиждане.